Сега, музика с изпълненията на българските групи Viperfish и Аналгин на стадион Васил Левски в София започна София Рокс 2012. Днес и утре столицата ще бъде разтърсена от мощния звук на рок-групи като Clawfinger и Trivium. Хедлайнери на събитието утре са Iggy Pop и Guns N' Roses. Каква беше атмосферата в началото на София Рокс? Видяха София Стойчева и Цонев Данчев. Повечето от групите на тази годишния София Рокс свират за първи път пред българските си фенове. Как е настроението? Перфектно е! Аз съм тук, значи, че повечето групи ми харесват. Тривиум! Тривиум! Албена и Борислав Мишеви са семейство рокаджи от Пловдив. Най-малкият член е в чужбина и иначе ще да бъде тук. Имаме си бюджет всяка година за лайфове и като дойде време си чакаме да дойде нашия момент и тръгваме. 7-годишната Даниела идва от Бургас с родителите си и техни приятели. Коя е любимата група, която искаш да видиш на живо? Тривиум. А утре? Утре Guns N' Roses. Кулминацията на вечерта се очаква утре вечер, когато в 22:30 на сцената ще се качат Аксел Роуз и компания. От 0 часа тази вечер започва да се продават билетите за феновете, които искат да бъдат само за втория ден на София Рокс. Ето един съвет към тези, които искат да имат сили и за 2 дни от рок-маратона на стадион Васил Левски. Да няма наркотици и простоти, просто да се забавляват. Смятам, че е най-важно музиката да ни обединява и да се забавляваме, да се чувстваме добре.